ГЕРБ отстрани Цветан Цветанов от ръководните постове в партията. Борисов се закани да има още чистки. Няма да има милост за никого, защото иначе партията няма да съществува. Трима непълнолетни избягаха от затвора във Враца и катастрофираха скрадено такси. Джип затъна в пясъка на плаж Перла пред десетки туристи. Български филм грабна голямата награда в Карлови Вари. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Официално ГЕРБ освободи Цветан Цветанов от всички ръководни постове на партията. Той обаче остава партиен член. Това стана ясно по време на конгреса на управляващите. А партийната чистка се задава преди местния вод. Кои са областните структури под прицела на Борисов, ще ни каже сега Лора Инджова. Добър вечер, Лора. Здравейте! От думите на премиера и лидер на партия ГЕРБ Бойко Борисов стана ясно остра критика по отношение на кмета на Пловдив Иван Тотев и, цитирам, радикални промени из основа в Плевен. Борисов обяви обаче, че това не са единствените райони, които ще последват този резултат. И още след гласуването на оставката на Цветан Цветанов стана ясно, че Цветанов вече има ново работно поприще. Какво е то? Вижте. Може би за мен е така най-труден ден. Но това е живота. Цветанов си остава партиен член, си работи в първичната там партийна организация. Така Борисов благодари на Цветанов за лоялността, а самият Цветанов оказа се, че вече има ново работно поле за изява. В момента съм в процедура, работя с достатъчно добри юристи, за да подготвим създаването на един център, който да бъде за евроатлантическа дейност с анализи, прогнози по тема сигурност. И отхвърли медийните спекулации, че подготвя политически проект. Плановете са ми да си бъда малко по-често със семейството, защото през всичките тези години отсъствах много. В контекста на отстраняването на Цветанов след апартамент Гейт, Борисов напомни на съпартийците си, че милост няма да има за никого, защото партията била най-важна. Помните на миналата конференция ви говорих за сини и червени лампички, вие не ме разбрахте. Не ме разбраха и тези с къщите за гости. Не ме разбраха и в Пловдив, въпросния кмет. Няма да има милост за никого, защото иначе партията няма да съществува. След острата критика към кмета на Пловдив Иван Тотев, дойде редът и на Плевен. Радикалните промени там били неотложни. Стой кусор милиона воден цикъл, заедно с Долна митрополия, военно училище възстановихме, какво ли не. Магистрала правиме сега до Плевен и само защото няколко човека в Плевен са се възприели като тартори, ние нямаме не само успех. Смеят ни се там. Там трябва да се отрежи из основа. По предложение на Борисов, партията ще създаде етична комисия, която да проверява всеки един човек на възлова позиция в партийната структура. ГЕРБ променя и членския внос в партията с диференцирана ставка. Тези, които заемат ръководни позиции, ще плащат повече, обяви Борисов. И сложи точка. Закривай, както им обещах на колегите, че е неделя. Митко за 3 часа отива на плаж, ще схванеш плажа, няма да се ядосваш. Благодаря ви, лек път, карайте внимателно, спазвайте правилниците за движение по пътищата. А новите имена и попълнения в изпълнителната комисия на ГЕРБ, това са Цвета Караянчева и Тодор Тодоров. Тепърво предстои да разберем кога ще бъде основана етичната комисия, за която настоява премиера Борисов в партията и, разбира се, кога ще стартира партийната чистка на ГЕРБ в партията по местата, където ГЕРБ загуби за евровота. Информация на Лора Инджова. Благодарим. Дипломатическото напрежение между София и Белград продължава. Българският посланник в Белград е бил извикан за разговор от първия дипломат на Сърбия Ивица Дачич. Преди ден от външното ни министерство обявиха, че викат сръбския посланник в София. Повод за създалата се ситуация е статутът на Косово. Сръбският външен министър Ивица Дачич се оказа засегнат от думите на премиера Бойко Борисов, който обяви, че испанецът Жозеп Борел, номиниран за първи дипломат на Европейския съюз, трябва да защитава интересите на Съюза, а не интересите на Испания. Испания е сред страните, които не признават независимо Косово. Засегнат от думите на Борисов, Дачич призова българския премиер да не изнася лекции на Борел. Сръбският президент Александър Вучич обяви, че недоразумението ще бъде изгладено. Емоционално и непремерно изказване. Мисля, че трябва да се гледа предварително точно какво е казал българския премиер.
преди да се реагира емоционално, но за съжаление на Балканите, като че ли повече емоция понякога има в политиката, доста излишна, по мое мнение. Не бива така да се говори за съседна, приятелска държава, още по-малко от министър към премиер. Още повече тогава, когато изказването на българския премиер е било изключително и политически, и юридически коректно. Разбирам сърбите колко ги боли за Косово. Разбирам ги, обичам ги, трудно има. Но в същото време, така или иначе, ако не се разберат с Косово, няма перспектива за региона, целия, не само за тях. Екшън като на филм във Враца. Трима престъпници избягали от затвора в града, след което откраднали такси. На остър завой обаче колата се преобърнала в канавката. Последвала гонка с полицията през нивите. Румяна Попова с още информация за тази история. Цялата история се е разиграла зад стените на врачанския затвор, който се вижда зад мен. По принцип, в двора му се помещава поправителния дом, който беше преместен преди 2 години от Бойчиновци. Тримата младежи били задържани именно там. Как се разви цялата история днес? Вижте. Колата ми е открадната, но щеско от затворници е това състояние намирам. Това са първите думи на собственичката на таксиметровия автомобил, след като разбира, че колата е използвана от престъпниците. Към 4 часа тази сутрин тримата непълнолетни успели да се качат на покрива на поправителния дом във Враца, след което успели да скочат през оградата, тръгнали пеш през града и в един от кварталите откраднали паркирания таксиметров автомобил. Брат ми се е прибрал към мисъл към 5 и не е мал. Сигнализираме вече това доста след, като е станало вече. Зад волана седнал единият от непълнолетните престъпници и тримата потеглили към Плевен. На остър завой край село Баница обаче шофьорът не се справил с управлението и колата се обърнала в канавката. Беше по таван. Те викнаха багерли да я обърнат, за да установят, да вземат отпечатъци. Тримата младежи успели да се измъкнат от колата и тръгнали пеш през нивите към Плевен. След задействане на охранителните власти към затвора и полицията, бегълците били заловени близо до Бяла Слатина. Единият от младежите трябвало да лежи още 2 месеца, а другият 10. Третият бил с много по-дълга присъда, тъй като въпреки възрастта си бил осъден за убийство. За новините на Нова, Румяна Попова. А от Правосъдното министерство съобщиха за Нова, че са започнали проверка в затвора във Враца, за да се установи къде са допуснати пропуски в охраната и кой е отговорен за бягството на тримата младежи. Новина от последния час. Огромен пожар изпепели десетки декари между хасковските села Ябълково и Сталево. Огънят стигнал и до първите къщи на едно от селата. Каква е установката в момента, ще ни покаже Димитър Иванов. Здравейте от село Ябълково. Огънят е тръгнал от близка до тук нива след запалени стърнища. Нещо, което е незаконно и подсъдимо. Те първо ще се търси отговорност на земеделеца. Огънят е успял да премине бързо в жегата през сухите треви и да достигне буквално до последните къщи в село Ябълково. Виждате, запалила се за щастие необитаема постройка, но всички останали къщи се намират буквално на 10 метра от тук. За щастие, изпратените на място 3 противопожарни екипа са успели да спрат разпространението на огъня. Те обаче ще останат тук и в следващите часове, за да не допуснат той действително да стигне до обитаемите постройки. Информация на Димитър Иванов. Благодарим. Джип затъна в пясъка на плаж Перла край Приморско. Клип, заснет от туристи на плажа, показва как тежката машина не може да излезе от водата, след като е закарала до там джет. В опит да бъде изтеглен джипа, на плажа е докаран дори багер. Министерството на туризма ще наложи веднага глоба на концесионера заради допускането на автомобила на територията на плажа до водата. Ако бъдат установени и други нарушения, освен глоба, Министерството на туризма ще прекрати договора на концесионера. Специализираният съд остави в ареста 11 от общо 12-те задържани за най-голямата нелегална фабрика за цигари у нас. Задържани остават българи, украинци и молдовец, които прокуратурата обвинява като участници в производството на черно. С европейска заповед за арест ще продължи издирването на други двама, смятани за организатори на нелегалната фабрика. По данни на прокуратурата, само за час в Пловдив са се произвеждали 200 стека цигари, като печалбата от тях е била 15 000 лева, а от обвинението твърдят, че чужденците са били наети, за да работят именно по незаконното производство.
от тези украински граждани, Мейко и Матвиенко, са известни на службите и има данни за тях, че са засечени в Испания и са арестувани именно с целта да произвеждат цигари там. Има данни и от украинските служби, че тези хора се занимават с това, именно производството на тези цигари. Има от разпита на единия обвиняем, става ясно, че той самия се е работил в цигарена фабрика в Украина. Пет малолетни и непълнолетни момчета от български произход са задържани за изнасилване в Германия. Децата били задържани от полицията, след като съседи на млада жена ги видели да я нападат в град Мюлхайм до Дюселдорф. Две от децата са на 12 години. Те са били освободени веднага, защото са прекалено малки, за да бъдат подведени под отговорност. Останалите 3 14 годишни деца били разпитани от полицаите в присъствието на възрастен. Вчера и те са били върнати на родителите им. Децата остават заподозрени в тежкото престъпление, а нападнатата жена е в болница. Германските медии напомнят, че миналата година непълнолетни българчета бяха осъдени в Вупертал след изнасилване на 13 годишно момиче. Партията на настоящия премиер Алексис Ципрас губи предсрочните парламентарни избори в Гърция. Това сочат първите резултати от гласуването. Очакван ли беше този изход, ще разберем сега от кореспондента ни Фатина Бойка Атанасова. Добър вечер. Здравейте. Да, категорично Кириакос Мицотакис ще бъде новия премиер на Гърция с разгромяваща победа и категорично мнозинство в парламента. Нова демокрация печели парламентарните избори. Между 42 и 38 пункта варира резултата в полза на нова демокрация и нейния лидер Кириакос Мицотакис. Следва Сириза с резултат между 30,5 и 26 пункта. Това са резултатите от първите екзит полза, обявени точно в 19 часа и базирани на 80% от общественото мнение в Гърция. Вижте как премина изборният ден. Днес беше първия вот, след като официално приключиха спасителните финансови програми за Гърция. След резултатите от местния вот, социолозите бяха сигурни, че опозицията ще спечели. Днес гърците взимат съдбата на страната в свои ръце. Сигурен съм, че утре ще е един по-добър ден за Гърция. Пожелавам ви приятно гласуване. Кириакос Мицотакис е потомък на една от могъщите фамилии, които до неодавна доминираха политическия живот в Гърция. Той обаче може да се похвали с това, че за него не гласуват хора, които мечтаят за миналото. На местните избори Нова демокрация беше първа сред младежите между 18 и 24 години. А въпреки че губи, досегашният лидер и неговата Сириза завършиха пълното изместване на традиционната лява партия в Гърция и остават втора политическа сила. Решителна битка, която с оптимизъм ще водим до последната минута. Както с оптимизъм, така и с решителност. За да не отидат саможертвите на гръцкия народ на празно и да запазим движението на страната в правилната посока. Ципрас каза, че гласуването за Мицотакис връща на власт елита, който вкара Гърция в огромните финансови затруднения в последните 10 години. Но избирателите го наказват по две причини. Първо, той дойде на власт с обещанието, че няма да се огъне под диктовката на чуждите кредитори. След това, притиснат от желанията на тези, които плащат, изпълни исканията на държавите от Западна Европа. Втората причина за недоволство е непопулярният договор за новото име на Македония. Проучвания показват, че голямо мнозинство от гражданите в Гърция са против договора от Преспа. Великобритания беше забъркана в дипломатически скандал с Съединените щати. В тамблоидите изтекоха писма, с които британският посланник във Вашингтон описва президента Доналд Тръмп и неговото правителство. Сър Ким Дарък нарича правителството на милиардера нелепо. За самия Тръмп пише, че от него на талази се излъчва несигурност. Според посланника, медийните публикации за големи скандали между фракции в Белия дом като цяло са верни. Ким Дарък обаче предупреждава Лондон да не подценява Тръмп и казва, че той може да бъде преизбран на поста. Британското външно министерство нарече публикуването на писмата злонамерено, но не отрече тяхната достоверност. У нас хиляди пациенти са без животоподдържащо лекарство. Отново от българския пазар трайно изчезна важен медикамент, този за болни от ревматологични и кожни заболявания. Парадоксът е, че основният подходящ заместител не е регистриран у нас, а пациентите пътуват в чужбина, за да си го набавят. Какви са причините и има ли алтернатива за болните? Сега от Деница Суруджийска.
Големите отстъпки, които държавата изисква от фармацевтичните компании, се сочат като една от основните причини за изтеглянето на скъпи и животоподдържащи лекарства от българския пазар. Десетки медикаменти са изчезнали от страната само за последните месеци, потвърждават от бранша и отчитат, че някои от лекарствата излизат от позитивния списък на касата, но продължават да се продават на свободния пазар. Изтеглянето от пазара на лекарства не означава, че има недостиг. Така преди месец от Здравното министерство коментираха липсата на медикаменти. Липса, с която от месеци се бори и Мариела Петрова. Не може да се каже, че няма недостиг на лекарства, при положение, че ние нямаме лекарства. Повече от 6 месеца. Мариела е една от хилядите болни от лупус. Разбира за диагнозата си след дълъг престой в болница преди около 8 години. Заболяването е на съединителната тъкан. Осложнения се получават и може да се стигне и до смъртен случай. След като лекарството изчезва от пазара, започва да търси начини да се лекува. Молила съм се на приятелки от цяла България. По едно блистърче от аптека, по две блистърче от аптеки ми ги пращат. От Здравното министерство обясниха за Нова, че фирмата се оттеглила от българския пазар заради производствени проблеми. Оказва се обаче, че единственият подходящ заместител за терапията на Мариела и останалите болни от лупус не само не се поема от касата, но и все още не е регистриран в България. Алтернативният вариант е да го търсим в Гърция и Турция. Голям стрес е. Защото има хора, които нямат възможност да пътуват. Те реално седат без лечение. От години здравните власти договарят все по-ниски цени, по които държавата да плаща напълно или частично скъпи медикаменти. Така обаче пазарът ни става нерентабилен за някои от чуждите фирми, отчитат от бранша. Те са готови да спрат да работят с здравната каса, да се откажат от голяма част от оборота си, но не и да дават отстъпка на здравната каса. Кое не е нормално в България? Отстъпката трябва да се направи от най-ниската цена в Европа. И какво излиза цялата всички тия процедури, които създадохме, за да постигнем по-ниска цена? На практика ние постигнахме по-висока цена. Необходим е завой на 180 градуса. Облекчаване на процедурите, скъсяване на сроковете за влизане на нови продукти. Имаме право, нали, на здравоопазване. Наше право конституционно е, но реално погледнато неприложимо. А месец след като от Здравното министерство ни обясниха, че недостиг на лекарства няма, ние отново попитахме, ще се вземат ли конкретни мерки срещу продължаващото изчезване на медикаменти от пазара. Така и не получихме отговор. За новините на Нова, Деница Суроджийска. Търговци предлагат риба със съмнително качество по пътя край морето. Въпреки проверките и глобите, и това лято до платното между Бургас и Приморско спират коли и бусове, а в багажниците им собствениците предлагат морски продукти. Николай Василковски попадна на един от най-известните пътни търговци. Обикновено съмнителните търговци дебнат трафика в участъка от Бургас до Приморско. Риба искаме да си купим. Каква риба има? Нямам нищо, няма. Бягайте. Аз отговарям тук, аз съм Калинорела. Ето. Ви друга работа нямате ли? Може ли да чест? Чакай. Добре. Ай, чествайте, бе. Чакай. Имам документи, имам право. Ай, махай камерата. Направихме проверка в търговския регистър. Калин действително има ЕООД. Дейността му се простира в много сфери, сред които дори сделки с интелектуална собственост. В Агенцията по безопасност на храните обаче името му се свързва само с проблеми. Всяка година имаме проблеми с тях. Глобяване над 15 пъти. Продават в един бус, който е регистриран действително в Агенцията по храните, но той е регистриран за превоз. В никакъв случай не е за продажба на риба. Консумацията на риба от подобни пишман търговци е, меко казано, опасна, обяснява експертът и призовава потребителите да избягват импровизираните сергии. Тя събира всички изпарения на автомобилните газове. Да не говорим за това, че рибата е с неясен происход, неясно съхранение, може да е развалена. Търговците със съмнителна риба стават все по-малко. Всяка година, обяснява още доктор Митев. Санкцията на инспекторите за такава продажба без разрешително е 2000 лева. За новините на Нова, Николай Василковски. Сериозен успех за българското кино. Филмът «Бащата» спечели голямата награда на фестивала в Карлови Вари. Това е третият съвместен проект на режисьорите Кристина Грозева и Петър Вълчанов след лентите «Урок и слава». Филмът разказва за отношенията между баща и неговия син след смъртта на майката. В ролята на бащата и сина са Иван Савов и Иван Бърнев. На фестивала в Карлови Вари участие са взели 177 филма, а за прожекциите са били продадени повече от 139 000 билета.
Българска следа и в новия сериал с Джордж Клуни, параграф 22. Композиторът Георги Стрезов отново издига България на международно ниво след участието си в саундтрака на Междузвездни войни. Ето какво сподели той за работата си пред Яна Николова. Бързам да попитам за фланелката. Фенли сте на Междузвездни войни? Да, голям, още от раното си детство. Когато трупа първите си спомени от Чубака и компания, Георги Стрезов дори не е мечтал, че те ще спасяват галактиката под звуците на музика, която той е записал. Един ден просто получихме един имейл от наш клиент, който е Джон Пауъл. Той е много известен композитор. Да съберем музикантите, които участваха в това нещо. Това е народния хор Вани Монева с диригент Вани Монева. И също хор от 30 мъже, сред които така наречения глас бас профундо. Най-ниската възможно звучаща разновидност на човешкия глас. Това е много рядко срещан глас. Ние тук в България имаме такива певци и всъщност реално ние ги записахме. Много детайли има относно сигурността на нотите. Всичко трябва да бъде унищожено непосредствено след записа. Използваха се такива кодови названия за филма. Всичко беше свръхсекретно. Вкъщи знаеха ли какво точно правите? Не. Този проект беше най-голямото нещо, за което ние сме записвали. Той им отваря още повече врати. Последният пробив е в екранизацията на един от най-култовите романи на нашето време. Параграф 22. В който Джордж Клуни влиза в ролята на режисьор и играе лейтенант Шайскопф. Аз имах удоволствие да бъда оркестратор, грубо казано, главен редактор на музиката за филма. Самият Георги Стрезов е автор на музиката към редица български филми и сериали, както и електронни игри. Не мога да се такой беше казал, че звука и музиката са примерно 50-60% от възприятието на един филм. Тя е така един подсъзнателен актьор, винаги в актьора в сянка. А примерът, който дава, отново е от Междузвездни войни. Погледнете финала на четвъртия епизод без музиката на Брайан Уилямс. А сега с нея. Да намериш себе си. Историите на успели българи. Те са избрали различен начин на живот на село, а не в града. Разказваме сега по-нова.